Ами, сигурно го усещате това каквото духа, дето духа. Много силен вятър страничен и самолетът беше отнесен в дърветата. А вие сте? Аз съм с другия самолет, който казахме заедно. Ето там стои. Тоест, вие сте били... Зад тях. Зад тях на около 200-300 метра, може би. Явно сте с повече опит. Да. А момчето на колко време опит е като пилот? Ми не мога да кажа, може би. На часове са блед, може би на около 150 часа, не знае. Спрямо вашите? Да, аз имам почти 1000, аз имам доста повече. Познавахте го лично? А как бе, приятели сме? Приятели. Той, понеже миналата година станаха много катастрофи с жертви с такива малки самолети, той много не му се летеше. И аз им предложих, хайде да полетим, защото иначе хубаво времето, когато се случиш вятъра. И така. А какви са последствията? Смисъл? Не знае, значи едното момче се изчупи ръката, поне според неговите думи, но той беше излезал веднага. Аз каснах, може би, 2 минути след тях, няма и толкова. Отидох, той беше излезал от самолета на пилота, който е, имаше много голяма аркада на това. И не му течеше кръв, аз се спрях горе-долу там, колкото имаше, но не помниш какво е станало. Каза, че кръста го боли, ще кажат докторите. Това не знае. Контактен беше, не беше да го осъзнава. Долу горе преди колко време стана? Значи аз тък му казах, 12 часа сме излетяли, 12:05, 1 часа, без 5 минути мисля, че някъде кастахме. То всичко е записано в самолета, си го запомня, ама... Самия самолет с колко места е? С две? Две и бяха двама човека. Втория също е пилот. Той има самолет, но... Реши да ни лети с неговия, да дойде с този.